Знаеш ли, че твоята енергия има карта, код, който разкрива защо си тук и как работи твоето тяло, ум и душа? Тази карта се нарича Human Design. Съчетание между астрология, чакри, индизайн или инчинг, кабала и квантова физика. Тя показва твоята аура, начина по който взимаш решения, как си създадена да проявяваш желанията си и какво не е твое, но носиш като чужда енергия. В Human Design има 5 основни енергийни типа. Манифестатори, създатели, които инициират нови вълни, генератори, двигателите на света, които сияят, когато правят това, което обичат. Манифестиращи генератори, мултиталанти, динамични души, тук да опитат всичко. Проектори, като мен, водачите, които виждат отвъд и чакат поканата да споделят мъдростта си. И рефлектори, огледалата на света, които усещат енергията на колективното съзнание. Human Design не те слага в рамка, той те освобождава от нея. Помага ти да се върнеш в естествения си ритъм, да спреш да се насилваш и да започнеш да живееш в синхрон със себе си. Ако някога се чувствала, че нещо не ти върви, просто не следваш твой уникален дизайн. И когато го направиш, всичко започва да си идва на мястото магически. Аз самата действах в живота като генератор, аз се оказах проектор. Тотално различна енергия, тотално различен план и тотално различен начин на работа. Ако искаш да разбереш кой Human Design си ти и да ти помогна да разбереш как да си в синхрон със себе си, ми пиши налично, за да запишем консултация.